трябва и посрещни изгрева. В 5 сутринта става, защото не можеш да запишеш това. Думите в главата ти се въртят и вадиш тетрадката, записваш ги всеки път и ги пусаш пак на някакъв стабилен бит. Влизаш много добре, брат ми, правиш яка хит. Иска да се успокои деня, че да може да направиш фейм. А сега отиваш на постата да си снимаш слънцето. Изгрева е толкова прекрасно нещо, бе, брато. Не можеш ли да го осъзнаеш толкова години? Аз вече съм на 22 и вече угодими с тези глупости до сега, дето преживял съм. Наркотици и пакетите видял съм, всичките простоти преживял съм. А има още време докато се изтялкам, но вече ми писна да живея точно така. Искам вече да си имам прекрасна жена и усмивките на моите хора да ги гледам сега как съжливи са, щастливи са. Да, някой ден ще имам къща на село и в тази къща 3 деца ще обикалят и усмивки ще се виждат и щастието ще се чува отвънка. Всеки ще вика щастливи са. Да, сериозната жена да имам и аз, една готина семейна кола, да ги водиме децата на училище. Образователната система нека ги научи. Не е улицата скапана, дето е толкова студена, де съм аз живял до нея, в нея и бащата е била закона, обаче не сме го слушали. Не. Виждал съм пистолета подбран в моята глава, защото попитал съм се да направя аз пара. Сега съм на 22 и чувствам се толкова зле, че не съм си живял живота както трябва преди, братле. Детството не е за пропиляване. Моля те, не влизай ти в тези схеми, моля те. Живей както си трябва. Някой ден ще осъзнаш, че това е рая. Не ми трябват фейк хора до мен. Вече ми писна, вече чувствам съкален. Вече каквото да се случи, моите са до мен. Ми помагат всеки ден. Ще им го върна както трябва и двойно, тройно. Кинти да направим заедно, да се чувстваме спокойно. Ламборгини в гаража да имаме и спокоен живот. Много сме добре.